са тук. Невидими. Сред нас. Небесните цивилизации. Невероятни съобщения за бъдещето спохождат мнозина. Други изведнъж стават откриватели на нови технологии, лекарства, енергийни източници и дори летателни апарати. Допира до него е за цял живот и оставя трайни следи в обективната планетарна мъдрост. Той има качества на човешко съзнание, но в много по-глобален мащаб. Някои екстрасензорни експерти, които успяват да проникнат в него, го наричат информационна банка, колективен разум и подсъзнание. Но това е вселенския компютър. Това е световното поле на съзнанието. Теолозите го определят като Бог или Свети Дух, даряващ знание. Прагматиците се отнасят с недоверие и гледат на хората с достъп до информацията като на шарлатани, каквито в последните години буквално извират от небитието. Безспорните таланти на последната цивилизация – Леонардо да Винчи, Нютон, Тесла, Айнщайн – са повлияни от това информационно поле, твърдят учени. Студиото са професор Филипов и професор Рангелов и световното информационно поле е обект на следващите 25 минути. В самия край на предаването ще съобщя новина, получена от изключително информиран източник, която ще повлияе върху милиони хора по света. В България хиляди ще бъдат засегнати от информацията лично. Сега към Акаша, господа, но преди това ви обещах една минута за шарлатанство. Да, значи, благодарение на това, което правим ние в момента с вас в това предаване, което в крайна сметка целта е да информира обществеността и да даде научна позиция, защото в крайна сметка ние тук сме хора, които се занимаваме с реална наука. Последно време в някои медии, в някои вестници се появиха личности, уфолози с много дълги титли, измислени титли, които говорят за неща, които според мен са опоръчават тая тематика. Значи, ние тук, колегите и аз, залагаме авторитета си, но когато се говори за нас, по-добре нас да ни критикуват и ни усмиват, но да не се критикуват нашите институции. 145 годишната на Академията не дава основание да свързвате нашето убеждение, защото това е въпрос на гледна точка и Българска академия на науките. Искам да кажа следното. Отношението на българите към науката, религията и образованието, това е дава оценка за менталитета на нацията. И подигравките, които се правят с научните открити, с научните работи, които се правят, значи това е доста обидно. Честно казано, говорим за срещи с извънземни, но с този менталитет скоро няма да ни срещнат. Професоре, излишно е аз да влизам в ролята на арбитър, но най-малко авторитетната Академия на Русия, авторитетната Академия на Италия, авторитетната Академия на Германия, авторитетната научна общност на Скандинавието работи по тази и, разбира се, други теории години наред. Да. В такъв случай обидното е, че нашата научна общност си затваря очите за неща, които все повече интересуват милиони хора по света. В този смисъл ми се иска да намекна и нещо друго на нашите зрители, че всъщност полето на информация не е за всеки. Това е верно, абсолютно. Да влезем сега в Акаша. Значи, Акаша или информационни полета, или ченелинг, както ще говорим за това нещо, така нареченото контактьорство с информационното поле. Вижте, това не е чуждо, че е чуждо нещо. Значи, това, което ние искаме да дадем примерите тук с Исак Нютон, с Леонардо да Винчи, с Тесла, с Алберт Айнщайн, с хора, които са имали досега. Значи, погледнато реално, може би в момента, в цивилизацията... Колеги, само намалете малко музиката. Цивилизацията има около 15-25 човека с доказани такива способности, които никой не поставя съмнение. Т.е. те имат някакъв достъп до това информационно поле и техният бекграунд, т.е. техното разбиране, техната образователна система им позволява да разчитат тази информация. Защото, вижте, има и много хора, които получават тази информация, но поради това, че те не могат да разпакетират този пакет, те не я разбират. Другото, което искам да ви кажа, че
Ние ще говорим за Алберт Айнщайн, ще говорим за Леонардо да Винчи, за Нютон. Много е странното, че тези хора са получавали информацията и дълго време те не са я споделяли с никого, защото те са искали да разберат и тогава да я споделят. Те са работили в изолация. И Тесла, и Айнщайн, и Леонардо да Винчи, и Нютон, те са били в изолация. Те не са споделяли, докато не са разбрали за какво става въпрос. Професор Ангелов, разбрал ли е Леонардо да Винчи за какво става въпрос? Знаел ли е? Аз мисля, че всички такива хора, общо взето, са съзнавали, че имат комуникация с нещо, с което не всички хора имат комуникация. Между впрочем, аз лично познавам такива хора, които от време на време имат диктовки от някъде. Сега ти започват да пишат с невъобразима скорост неща, които нито разбират, нито достатъчно добре осъзнават, докато ги пишат. И чак след това възпроизвеждат написаното от тях, така че аз не мисля, че това е някакво изключение. По-скоро, гениите, които се появяват на Земята, са в състояние да осмислят това и да го трансформират през човешкия поглед, да го демонстрират на публиката и да създадат нова парадигма. Разбира се, науката, както и всяко друго нещо, се гради на пирамидална структура. Такива хора поставят новата парадигма, а пчеличките, научни работници, каквито и ние сме, работят по доразвиването на отделни аспекти на това, което изглежда като глобална идея. Но как да си обясним? В средата на най-тъмното средновековие танк, самолет, парашут, подводница, водолазен костюм. Да продължавам ли? Защото сигурно мога да продължа да изреждам до края на предаването. Със сигурност. От откритията, гениалността, която спохожда Леонардо да Винчи. Значи, Леонардо да Винчи, което е много характерно за него, искам да ви кажа, че това е, че той между 16 и 18 годишна възраст изчезва от обществото, в което е живял. Значи, той е незаконно родено дете на един адвокат и една селенка, и поради това не е могъл да запише в университета в Флоренция. На 16 години той изчезва и се връща на 18 години с всичките тия познания. Леонардо да Винчи, независимо от това, че той е живял 14-15 век, е първият, може би, човек, който се е определил и казал да не се вмесва религията в науката. Значи тогава е било много опасно да се говори за това нещо. Най-интересното е, че всичките му дисекции, които е правил той с хора, той ги е правил в мазето на Ватикана. Т.е. там, където никой няма да проверява. Всичко това, което той е правил, го е правил именно с един замах и го е крил. Много хора знаят, че той е пишел с огледало, за да може никой да не му разчита текстовете. Всичко това, което са неговите дневници, те са били зашифрирани. До момента много неща не се знаят. В нашата фейсбук страница публикувахме една много интересна огледална визия на рисунки на Леонардо да Винчи, в които той твърди, че това е лицето на Бог, което не изглежда много симпатично. Апропо. Така наречената плащеница, между прочим, която е силно загадка, тя също може би е плод на неговата дейност. Защото дневниците, с които той е работил, те са били изкупени и след това са били унищожени. Тоест никой не знае как е правена това покривало на Христос. Защото той по всяка вероятност е един от първите хора, които е разбрал механизма на фотографията. И това е дадено от някъде. Тези познания, които той има в анатомията, тези познания, които вие цитирахте за конструкции, първите роботи са създадени от него. Тогава още е нямало така нареченото понятие за роботизирана играчка, той е направил роботи. Това са неща, които са наскочили тогавашната технология. И въпреки всичкото, значи те са надскочили и са останали неразбрани поради нивото на развитие на цивилизацията. Професоре, вие се занимавате с нещо, което е, ако ми позволите този израз, инженерна и техническа мисъл. Възможно ли е в онези векове да се случи това без външна намеса? Труден е въпрос. Не сме живели тогава, едва ли може да сме категорични. Пренесете се в онези времена. Трудна работа, но аз си представям по-скоро как е функционирал самия Нютон. Разбира се, ние тук говорим за такива титани, за които нашето предаване няма време изобщо да стигне, ние дори не може да се докоснем до техните открития. Мен ми се ще да наблегнем повече на това, че техните знания са дошли от някъде,
и все още представляват изумителни новости. По това време Нютон говори за вълни и частици, защото не му излиза спектъра, ако не приеме, че светлината е и вълна, и частица. Всичко това започва да се развива след началото на 20 век. Между впрочем, в края на 19 век всичко се е мислило, че вече е решено. Физиката е смятала, че е направила всичко, което може да се направи за изучаване на природната среда. И от този момент нататък остават детайлите, които трябва да се сметнат. Между впрочем, Нютон е един от първите, които е сметнал рождената дата на Христос. 3 април 1933 година и до ден днешен тя се приема за най-меродавна, който е подхвърлил идеята за това, че Светата Троица е добавка по-късно. Тя не е била в началото в религията въведена. Продължете. И поредица от такива неща, които е казал, че 2060 година, края на света, е със сигурност топлинната смърт на Вселената ще настъпи. И той е бил абсолютно коректен в изчисленията, съзнанията, които е притежавал тогава за механиката на телата. Това е само една скоба да отворя на учения, който разгадава тайните, скритите послания в книгата на Даниил, в Стария Завет. И не само. И не само, да, продължете. Известно е, че Нютон е бил член на масонските ложи, че се е занимавал изключително много с езотерика. И там е парадокса. Той човек, който от една страна вярва дълбоко в свръхестествените неща, които му се случват на живо. От друга страна, подхождайки абсолютно материалистично, иска да изчисли всичко, което може да се изчисли и го прави доста успешно. Въпреки, че днес никой не вярва, че 2060 година ще настъпи края на света от тази гледна точка, прозренията, които има Нютон в областта на алхимията, той знае за това, че елементите се превръщат един в друг. Той го знае. Откъде го знае, като радиоактивността е открита 1896 година от Анри Бекерел. Абсолютно случайно. Откъдето знае, че Христос е роден на 3 април. Например. И всичко това води до бума на физиката след тази дата, което пак не става, казват случайно. Забравил си случайно урановата руда заедно с фотографската картия в чекмеджето и след това се сетил, че едното е свързано с другото. Аз не вярвам много професор, на тия легенди. Случайно както забравям, и на падналата ябълка върху главата на Нютон, който самият разпространява тази легенда. И информационното световно поле не е тайна за много правителства. Как тълкувате това, значи, професор Филип? Това, което говорим за информационното поле, последните години започва да се просмуква в съвременната наука. Тъй като по-рано ние считахме, че то едва ли съществува. Абвера са работили с такива хора. Централно разузнавателно управление работи с такива хора. Кейси. Значи, кой ли не? Русия масово. Съветския съюз масово. Масово има вече групи и разработва лаборатории, които се занимават с ханчета. Прощавайте, че ви прекъсна. Това е по повод първата ви реплика. Познанието не е за всеки. Значи, познанието не е за всеки, но искам да ви кажа, че значи, всеки от нас по някакъв начин контактува с това поле. Значи, в центъра на нашия мозък има една железа, която се казва вътрешно-мозъчна железа, която не знам защо, тя има формата на шишарка. Много от старите рисунки, старите паметници. Защо всеки Господ, всеки Бог е държал тая шишарка в ръцете си? Защо в центъра на Ватикана има паметник на тая шишарковидна железа? Значи, това, според мен, тук може би се заключава едно от нещата, които не трябва да се замислим. Знаете, че вътре има едни кристалчета, които за сега на нас не ни е много ясно, но те превръщат един вид поле в електричество, което почва да командва всички неврони в нашия мозък. А нашата мисъл фактически се състои от това, че ние комбинираме невронни връзки, които създават именно това, за което става въпрос. Значи, ние не виждаме нищо с очите си, но ние поемаме информация, която се конструира от тия неврони и по някакъв начин създава тези понятия в главата ни. Пробих се набързо тук в мрежата, за да покажа нашите зрители за какво говори професор Филипов, за да стане ясно. Така наречената епифиза. Силни послания,
са намерени на много места. Значи това е едно от нещата, които ние трябва да се замислим. Откъде на къде тя е толкова божествена във всички паметници, когато хората не са знали въобще дисекцията на мозъка на човек. Да. Значи от тук насетне ние трябва да си направим един извод. Значи хората до сега не са мислили, че ние можем да живеем в едно поле информационно, ние да поемем информация, защото всеки от нас, вижте, геоцентризма в нас е много силно набит. Тоест, че ние сме самостоятелни, че ние имаме правото на собствена воля, на собствени решения. В един момент сега почваме да разбираме, че ние живеем в едно поле информационно, което не по някакъв начин определя до някъде нашето и поведение. Точно от това информационно поле съм получил нещо, което ще кажа в 19.55 на нашите зрители специално за тях. Сега искам само да намигна към вас двамата и да ви подскажа как Леонардо всъщност стигна до всичко това. Личността на Леонардо е обречена на вечен интерес, още призиве. С неговата ексцентричност, новаторство и прагматичност. Всеки един негов проект, независимо дали е от техническо, ботаническо, анатомично или художествено естество, е дал своя уникален принос за развитието на съвременната цивилизация. Кодирани текстове, хеликоптер, подводница, водолазен костюм, самолет, парашут, двигател, танк и друга военна машинария са малка част от гения на Леонардо да Винчи. Но има ли извънземна намеса в съзнанието на средновековния талант? Според изследователи на темата, създателят на Тайната вечеря е имал достъп до вселенското познание, като изпреварва времето си с векове. Или по-вероятната версия, че човешката цивилизация закъснява безвъзвратно с напредъка на технологиите, дадени от боговете даром. Отново в студиото, за да остане време, много интересния Нютон, професоре. Безкрайно интересен е, на мен ми се ще да отбележа и още нещо, че всички такива гениални хора, общо взето, не са били особено щастливи като хора в днешния ден социално. На международното щастие. Да, те са били винаги изолирани, винаги социума имал конфликт с тези личности. И това е до ден днешен, между впрочем, практика на човечеството. Добре е, когато е разгадан генома на човечеството, най-голямото откритие на начеващия 21 век, само че този геном не ни дава отговор, защо ние всички не сме гении. И поради това има, вероятно, нещо, което дава отговор на този въпрос. Второто, което искам да кажа и което е не по-малко важно, е, че Нютон осъзнава това, за което говори, работи и гледа да е полезен на обществото. Между впрочем, той е бил на най-високата научна позиция в Англия по това време, председател на Кралското научно дружество. Но въпреки всичко е изпаднал в тежък скандал с немския си колега Лайбниц по повод формулирането на математиката на безкрайно малките. Това, което днес е основа на математическия анализ, диференциалното и интегрално смятане. Между впрочем, това се е родило от нужда. Не са могли да сметнат колко бързо измират хората по време на чумната епидемия в Лондон по това време. 2-годишна епидемия, която обезлюдява Лондон. Той се захваща, питат го краля, какво става, ще продължи ли, до кога, как. Той започва да се замисля как да изчислява и да прогнозира броя на леталните изходи и измисля диференциалното смятане. Лайбниц смята, което, че това е... Което, между другото, е в основата на много последващи открития в цялата света. Висша математика се гради на това, да. Така че неизбежно. Лайбниц смята, че е обратното и, между впрочем, кавгата между тях е на такова махленско ниво, на каквото и днес дори нашите политици не конфликтуват. Но това не е най-важното. Важното е, че накрая научната общност казва: решението на определения интеграл се дава от формулата на Нютон-Лайбниц и разрешава конфликта кой пръв, кой втори, но кой трети. Човек е влязал във връзка с извънземния разум е Нютон в края на краищата. Той дава тази енергия на това откритие. Естествено и не само на това. Той измисля и на зъбеното крайче на стотинките, защото по това време са резали от сребърните талери и
номиналната стойност на талера е била променяна от това, че някой си реже парченца от скъпоценния метал и го използва за други цели. След назъбването на монетата, това вече не е било разрешено. Той измисля даже и вратичката за котката, която от вкъщи му излиза и влиза вкъщи без да го безпокои, защото иначе е трябвало да става и да й отваря мястото. Но тук може би е време да кажем, че той е бил и най-велики алхимик на своето време и неговите алхимични трактати до ден днешен не са разкрити. Те стоят като архив и тъй като се смята, че алхимията вече не е на мода, да го кажем така, никой не се интересува от тях. Силно се съмнявам дали не е на мода алхимията и няма ли да се върне на мода. Да. Съвременната радиоактивност доказва точно обратното. Всички елементи се превръщат от един в друг. Една огромна древна индийска книга описва живота на Земята с имена на хора, като всъщност това са елементите, съставящи Вселената. Минута и малко до финала. Не, че искам да го добавя тук, само да направя едно вметване. Какво означава гений? Значи гений е този, който се приема от социума. Но има, например, хора, които са достигнали до големи открития, но тъй като не са приемали нивото на социума, не е бил на съответното ниво, те са били луди. Например, вземете Лобачевски. Лобачевски в една изостанала Русия е считан за ненормален. Но той открива така начините нефридова геометрия. Значи вижте, колко обществото, социума, се отнася по различен начин към хората с извънредни знания. Дали той се вписва в социума, значи той е гений. Ако той не се вписва, той е луд. Значи ето много от тези хора, които са имали тия прозрения, те не са могли да се впишат. И те са били считани за нещо, което е изключение в обществото. Да, една Слава Севрюкова, например, която говори за решетката на Антона. Точно така. Много... Ето това са хора, които са имали досега, но те просто не са се вписали. И лошото е, че в момента, така наречения научен социум, да го говорим, значи не само обществен, в много случаи хора, които имат прозрение и имат някакви скокове в науката, не смеят да ги кажат, защото те не се вписват. Но вашия приятел Карл Саган казва нещо значително, изключително важно, което наскоро открих, и то е: ние всички по света, учените, може би ще трябва да пренастроим съзнанието си на други частоти. И това го казва 70-те години. Точно така. В такъв случай, по една дума от двамата за финал. Аз ще кажа само надгробния епитаф на Нютон като финал на нашия разговор. Формулиран е от английския поет Поуп, който казва: и рече Бог да бъде Нютон и биде светлина. Аз бих само казал на колегите си, които имат прозрение, които имат смелостта да правят новата наука, да не се притесняват от така наречената социум на науката, от тая съвременна инквизиция, която съществува някъде в обществото. Благодаря ви. Обещах да направя нещо в началото на предаването, сега е момента да го кажа. Милиони хора по света ще бъдат повлияни от едно предстоящо събитие. В България новината ще засегне лично хиляди. След броени дни, до края на месеца, Timbaland Production и Sony Music пускат на пазара истинският албум с неиздавани песни никога досега на краля на поп-музиката Майкъл Джексън. Вероятното име на пилотния сингъл е Чикаго. Timbaland никога не се е виждал с Майкъл Джексън. Имат проведен един единствен разговор по телефона, в който Джако се обажда с адмирации за продуцентската му работа. Издателите се опитват да опазят датата в строга тайна, но по всичко изглежда, че до края на месеца албума на Майкъл Джексън ще има своята специална промоция в Лондон. Следват новините на News 7.